Има много хора, които са много яки. Преди малко казах, че много харесвам секта. Много се кефя на нещата, които Homeless прави също. Много се кефя на всичко, което идва от Варна. Там наистина мога да кажа всичко, което идва от Варна под много голям общ знаменател. Юма и Дума и Монката. Сега Дидо, Мадматик и Явката не са точно млади нови MC-та, но и те са много яки. Кой още? Да знам, помогни ми. Има супер много хора, които правят много яки неща. Опитвам се да пусна музика на камерата, както и да е. Опитваш се да пуснеш музика на камерата, добре. До някъде няма. Продължавам да ми... Евала салют за пичовете, изгладнелите, от които е част Ванката. Респект за тях, те са млади MC-та, много надъхани, които правят много яки стойностен рап. Респект за всички, които се занимават за 5 o'clock, задължително. Наши хора, много здрави. Не бе. Въобще е много яка млада сцена има в момента и съм сигурен, че нещата ще стават по-сериозно. Респект за моят човек, безимен, от Варна, Иво, също много силен. Не знам, не искам да пропусна някой, но има много силни и яки хора. Да, ние сме абсолютни фенове на 5 o'clock. Чакай, че някакъв въпрос. Ще има ли Men in Black 2? Ще има. Въпрос от Александър Веселинов. Ще има Men in Black 2. А това ли е един от проектите, по които се работи или нито се издава? Не, в момента не се работи по него, но ще има. Нещо концептуално там по... Много концептуално ще бъде и ще бъде много тежко и много странно за хората, защото Men in Black го направихме преди 2007 година. Преди вече 9 години, Така че... Не ми се борите, че ще Да, така че много сме се променили с Прим от тогава, но имаме много повече неща, които да кажем в политически и социален план, защото самите ние много сме пораснали от тогава. Big up за 5 o'clock и... За всички, които изредихме. Въпрос от Al Cops, just Al Cops, не Al Cops are bastards или нещо подобно. Моля да те питаме дали се кефиш на дръм и бас. Не се кефя. Нищо лично. Но между другото има изключения. Примерно кефя се на много неща на Голди. Бяхме на Horizon сега наскоро Банско. Знам. Ocean Wisdom бате, но как и да? Яко. Нещо яко. Това не е дръм, но е яко. Уби доста Ocean Wisdom. Но има яка музика навсякъде, човек, ако се замисли. Дръма е също един стил, който може да се проследи доста назад във времето. Така че има много неща, които са вдъхновени от там и много неща, които се оценяват. Това, че не ми е любимото нещо, не значи, че не го уважавам като стилист. Супер, дано този отговор те е зарадвал. Алкот. Ние продължаваме да си говорим за това и онова. Все пак, една от най-важните причини, но естествено Атила няма нужда от причина за да дойде в радиореакция, но една от важните причини и от преди и сега, все пак преданието вече не е центрифуга 5 елемент, Big Up за Косио и двете цели. Говорим си обаче за албума Swords. Какво е различното с него, ако трябва да го сравниш с предишните албуми, все пак си говорихме и за концепция. Отдавна не съм правил албум с изцяло един битмейкър. Това е много различно и много важно да бъде казано. За мен Worst в момента е в тройката на най-добрите български битмейкъри и изключително много цени и уважавам работата му, който по някакъв начин се е докоснал до мен като музика. Знае, че на мен не ми е много лесно да реша да направя с един битмейкър проект. Правил съм проект с SBM Шантаж, който е изцяло продуциран от него, както и Шано Крънащата. Правил съм с Праджа и Кок, с тях направихме само нюанси, но това са много големи изключения. Като цяло, това е едната разлика, че един човек прави всички битове, което не е лесна задача, защото аз съм си доста претенциозен към битовете. Другото е, че има повече сторителинг, отколкото в 8. Има много сторителинг в албума. И се опитам по някакъв начин да вляза в тая цялата, как да ти кажа, цялата тая платформа за ред и хаос. Цялата тая платформа на живот. Тая идея малко се прокрадва през целия албум за реда и хаоса. И вървиме през нея. Вече излязоха Ghost, излязоха на всеки 7, Instinct,
тракове само загатваме за албума. Наистина се опитваме да бъде концептуално, наистина се опитваме да бъде отвъд рапърския рап, така да го кажем. Да докосва малко по-дълбоко. Надявам се това да не звучи много претенциозно. Супер звучи, нищо не трябва да бъде такова или онакова. Друг въпрос, ще има ли скоро колаборации с чужди изпълнители и MC-та? Не планирам нещо конкретно. Ако се появи възможност за нещо интересно, винаги ще направим. Много ми се бачка с някакви македонци. Между другото имахме някакви идеи с Green Out, като бях тук последния път, да направим нещо, но не сме го задвижили. Ако се случи нещо, би било много интересно. Много респект за Green Out и за цялата им банда. Абсолютен big up. Ние също бяхме на тяхния лайв, те идваха и в Пловдив. Трудно ли се организират събития и хип-хоп концерти? Занимава ли се с нещо такова, мислиш ли? Да, доста събития сме направили. Не е трудно. Най-големия проблем в момента според мен е съпорта на публиката. Това е най-голямото нещо. Защото има хубави клубове, в които нещата звучат добре, начинът за реклама не е никак сложен вече, много интернет лесно, си го има и хората много лесно чуват, стават виждат. нещата, много е лесно да достигне. Въпросът е хората да се дигат и да посещават събития и да не се радва българския рапър на 200 човека на лайф. И си каже, брат, имахме 200 човека, направихме страшно шоу. Не трябва да е така. Трябва да бъдат 7-800 на един изпълнител или на двама-трима, не да събираме 800 човека на 20 групи или 1000. Защото има хора, които подкрепят българската хип-хоп култура, те трябва да излизат на събития, да ходят на лайфовете, да я съпортват на живо. Не след това да пишат, ама къде са снимките, ама има ли видео и неща от този тип. Това е най-големият проблем на събитията. Да, и в унисон с казаното до тук и ние ви призоваваме да слушате Jambure.com on air на живо, понеделник, ако не всеки топ през понеделник, както дойде, в underground е така, знаете, но обявяват се нещата, слушайте ни на живо, ако ни изтървете, ще има и запис, ама не е това причината, затова гледаме да не бързаме да ги Нека кажа още нещо много важно, което се сещам. Друг важен проблем в организацията на събития е цената на билети, цената на входовете. Много хора, според мен, не разбират, че е много трудно ти да работиш с хубави клубове, добро озвучаване,